ни един е. До мен навсякъде ще бъдеш ти. И като в сън живота ще премине. Дано в съня пролет пресъчи обстои. И винаги до мен е твоето рамо. И винаги до тебе само аз. Един до друг да бъдем с тебе двама. Дори да има мъка между нас. Понякога от нещо разделение, но никога един без друг. Скъпи млади хора, според мъдрият закон на природата, за вечното обновление на живота ще съградите нов малък свят със свои радости и грижи. Житейският път е пълен с ненади. Ще ви застигат бури, но когато губите сили, припомнете си този безкрайно нежен миг и бяло, потънал доброта, щастливи очи и усмих. Този миг се изживява единствен път. После идва дългият процес на съграждането. Да разбереш, да простиш, без да му горчиш. Това са трудни, но големи победи. Ще минат много изтреби и залези, но вие пазете топлината на обичта си, такава каквато е днес. Дори когато времето посипе сребърния скреж върху косите ви. Една древна мъдрост казва: обичай родителите си, за да живееш дълго. Пазете чист избора на родителската обич. Така ще изградите и святото си ново чувство у своите деца. Драги родители, нека този ден бъде началото на един безкрайен празник. Но шумният бързай на младостта понякога е безразсъден. Затова с мъдростта, с опита си, бъдете крепка опора на новото семейство. Уважаеми кумове, висока чест и голямо морално задължение поемате в този тържествен момент. Не забравяйте това. На вас се пада жребият да бъдете по-близо до новото семейство и добри техни приятели. Скъпи младоженци, пътят към щастието. Seni öyle severim ki gözlerine inanamaz. Bir anda kalbinin sesi olur. Baktım hiç seni bir anda kalbinin sesi olur.
Gülşen ablam devam edin, devam. Uzanıp tuttum yalvarırım yaşayalım eskisi yalvarırım senden eksik etme beni canımın için canımın için canımın için Efendim? Aşim Bey. Ha. Discoteca me saían de aquí, echa y dejaba, besos de que me llaman. Discoteca me saían